Boico! Eu estou puta de fora também! E foi isto não era para mim! Necessita de Neco! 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 Lembra-se do Neco! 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 Защитаваш ги? Кой ти каза, че ги защитавам? Мето си една ми си купи парцел, не можах да ги купи парцел, парцел, дето не се казва. Има ли дело? Има ли дело? Има ли съд? Имаше, какво? Има ли какво? Чакай ли? Кой ги е стане и половина лоце в бокалата? Това не ти работа, че на тебе! Аз за какво съм дошъл? Ти ходи ли с нас, че бал розата да пираш? Какво съм казал аз? Какво съм казал аз? Какво? 20 човека с брадви. Така ли? Да. Кой ти го каза това? Аз съм човек на оградата. Майко, мила, питай Петко тук и другите дето бяха. Няма какво да питам Петко, той ще. Къстос, виче, за това нещо. Да. За това нещо. Питали ли ти? Си носиш отговор. Да. Бе, казвах, Пета, не се интересува дали си да ме е жив или умрял. Да извикам Наско Пакетов мангала да ми каже истина. Ти ли ми кажеш? При положение, че аз съм бил тук и съм го накарал да остане брадвата. Кой ти каза? Ти беше на бабата. Аз бях тук, кога бяха. Знаеш, че селените ходиха да видят това дете, дали? А ти къде мислиш, че съм бил? Къде беше? Аз съм се прибрал в един час. Къде беше? Ей, тук съм стоял. Не тук. Аз видиш да видиш дали е жив. Беше. Да, бях цял ден тук, не си бил. Ребей, казвах, Мета не дойде, а бе пита се нами, жив ли умрали? Един час, че си бил тук. Един час, че си бил тук.